Господин Цънков, благодаря, че приехте поканата да гостувате в нашата рубрика Златните. Наричат ви властелинът на Черно море. Разкажете ни защо. Здравейте, за мен е удоволствие да бъда ваш гост и да поговорим малко за плуване. Властелинът на Черно море е прозвище, което вашите колеги журналисти са ми дали. То е свързано с най-дългото индивидуално преплуване, извършвано някога в акваторията на Черноморския басейн от всички граничещи с него държави, или това е плуване, което аз успях да реализирам през 2019 година, като станах първият човек в историята, който е преплувал акваторията на най-големия български залив, а именно Бургаския. Разстоянието му по права линия е 46 800 метра и това беше именно най-дългото индивидуално преплуване. Как се преплува толкова голямо разстояние? На първо място с една много добра подготовка, както физическа, така и психическа. Аз в този период през 2019 година плувах изключително много километри, както в басейна, така и в морето. И в рамките на една календарна година преплувах малко над 2000 км, което е един огромен тренировъчен обем. Сега ще ви върна в самото начало. Разкажете ми как плуването се появи в живота ви и защо точно плуването? Някой друг спорт не можеше ли? Занимавам се с плуване от ранна детска възраст. Някъде около 7 години моята майка ме записа на плуване. Преди това съм опитвал да се занимавам с още няколко спорта, между които са каратето, шахматът, авиомоделизъм, корабомоделизъм, тенис и сърф съм пробвал също като спортове. Но плуването просто така намери при мен най-голяма почва за развитие. И интересно е това, че в първите години аз много мразих плуването и не го обичах. И години наред съм ходил на сила на плувния басейн и само благодарение на така желанието и упоритостта на моята майка аз се задържах в плуването в тези първи най-трудни години. Какво не ви харесваше плуването? Първо това бяха едни години, които сега много от младите хора вече не помнят. Това беше далечната вече 1996, 1997, даже 1995 година, които бяха много тежки като цяло за цялото българско общество и за България. Знаете, това е така един от най-тежките периоди на прехода. В град Бургас по това време имаше само един работещ плувен басейн, като там нямаше топла вода през по-голямата част от годината. Самата температура на плувния басейн рядко преминаваше 18-19 градуса температурата на водата, и което е много студено. Това за едно малко дете е изключително неприятно да влиза всеки ден в студения басейн. Студено беше и самото хале, където се провеждаха тренировките. И това беше и основната причина аз да имам негативни спомени още свързани с началото на моята плувна дейност. Какво обаче ви задържа в плуването? Разкажете ни за първата ви треньорка в Бургас. Първата ми треньорка, с която ме е научила така да плувам, се казва Златка Гайдарова. Използвам случая да я поздравя. Треньорката, която ме е изградила като състезател, се казва Мария Челъкова. Тя е така много изявена бургаска треньорка. В плувен клуб Черноморец Бургас съм започнал моята спортно-състезателна дейност. И бих казал, че тя ми е дала една много добра основа в плуването, на която аз и до ден днешен продължавам да стъпвам и дължа в голяма степен моите след това високи резултати. Но това, което е специфично, е, че тя е изградила много добра основа при мен в плуването и на четирите стила, на бътерфлая, на гърбът, на бруста и на свободния стил. Или иначе казано, моята състезателна дейност в басейна беше свързана с съчетаното плуване. Това са четирите плувни стила и дисциплините от бътерфлая. Или аз се състезавах в най-тежките дисциплини в плувния басейн. Иначе моето желание да се занимавам с плуване дойде след първите ми успехи. Когато стана ясно, че аз имам определени качества и заложби, когато дойдоха първите златни медали от националните първенства, аз станах национален шампион още в така доста ранна възраст, още при юношите младша възраст вече имах национален рекорд в съчетаното плуване. По-късно участвах и на европейско първенство, но желанието ми да плувам дойде с първите ми успехи и спечелени медали. Знам, че сте имали много постижения и успехи и по време на студентските ви години. Кое се оказа най-ценното тогава? По време на моето следване ми беше много трудно да съвместявам плуването или високото спортно майсторство с самото следване, тъй като
аз завърших хидротехническия факултет при Университета по архитектура, строителство и геодезия, или иначе казвам, това е хидроинженерство. Хидроинженерната наука е много трудна, много тежка, сложна за освояване. Самото следване в 5-годишния си период е много трудно. И за мен беше истинско предизвикателство да продължа да се занимавам през този период с плуване, но въпреки това успях да стана общо студентски шампион на България и участвах в 27-те световни университетски игри, които се проведоха в руския град Казан през 2013 година. Като там участвах в коронната ми по това време дисциплина 400 метра съчетано плуване, където финиширах на 21-во място, и в дисциплината 200 метра бътерфлай, където се класирах 19-ти. Какви спомени изникват в съзнанието ви, когато чуете датата 22 август 2020 година? Ами, разбира се, това е една дата, която винаги ще свързвам с поставянето на световният европейски рекорд за 12-часово плуване без прекъсване в 50-метров басейн, което е така, може би, към този момент и върхът в моята спортно-състезателна дейност. За тези 12 часа в Олимпийския басейн успях да преодолея 50 600 метра, което са точно 1012 дължини. Успях да подобря световният рекорд с близо 9600 метра, близо 10 км, като предишният световен рекорд за тази дистанция, 12-часово плуване без прекъсване, принадлежеше на един легендарен словенски пловец, Мартин Стрел се казва той, има 11 рекорда, вписани в книгата за рекордите на Гинес. На негово име е кръстен и градският басейн в Женева, където беше поставен този рекорд. Сега обаче сте се устремили към една още по-голяма цел, а именно поставянето на нов световен рекорд и преплуването на Гибралтарския проток. Защо решихте да си поставите това поредно огромно предизвикателство? Ами, на първо място, тъй като Гибралтарския проток е едно от най-трудните и най-престижни плувания в света на откритите води, включен е в групата на така наречената Ocean 7, или това са 7-те най-трудни и най-престижни плувания в света в откритите води. В Европа са само две тези дестинации. Едната е Гибралтарския проток, втория е така наречения English Channel или Ла Манша. Както знаете, на протока Ла Манша имаме регистрирано едно българско участие от нашия легендарен пловец Петър Стойчев. И поради тази причина ние сме се насочили към другата такава дестинация, а именно Гибралтарския проток, тъй като на Гибралтарския проток до този момент няма регистрирано българско участие, и за това се надявам да се превърне в първия българин, който ще го направи. Как извоювахте правото си да участвате в това състезание и да преплувате Гибралтарския проток? Ами, много е трудно, тъй като самия Гибралтарски проток в рамките на 3 години беше затворен за преплуване във връзка с пандемията от коронавирус. Знаете, Гибралтарския проток свързва Европа с Африка, или иначе казано, от едната страна е самия Гибралтар, от другата са бреговете на Мароко. Поради тази причина с пандемията от коронавирус първо беше затворен морския път между двете държави, и в рамките на тези 3 години, в които не се провеждали преплувания, са се натрупали един голям брой заявки от състезатели от целия свят, които са заявили своето желание да преплуват Гибралтарския проток, въпреки високите изисквания за това. Поради тази причина организаторите взеха решение да проведат организирана квалификация на дистанцията от 5000 метра в открити води, при което всички, които са заявили своето желание за участие, трябва да участват и да се състезават, като само първите 24 от тях класирани по време имат право да преплуват Гибралтарския проток през 2022 година, като самото плуване с ранг на световно първенство по плуване в открити води. Това предстои септември месец, нали така? Точно така. Аз успях да спечеля тази квалификация на 5000 метра в испанския град Барселона, където се състезавах в конкуренция с 170 състезатели от цял свят. Сега как върви подготовката ви за това сериозно състезание? Няма да е никак лесно. Няма да бъде никак лесно. За сега подготовката ни върви отлично. Тренирам на този етап почти изцяло в басейна, но вече имам и 4 тренировки, проведени в морето. Като с напредване на времето, тренировките в открити води ще стават все повече за сметка на тренировките в басейна. И ние ще отидем на Гибралтарския проток, може би седмица преди самото преплуване, където аз ще имам възможност да се адаптирам с няколко тренировки в водите на Атлантическия океан.
А хранителният ви режим, какво се състои сега? Това предполагам е много интересна тема и за всички наши зрители. Да, най-важното нещо за един състезател на дългите дистанции, както в плуването, така и в леката атлетика, е приемът на въглехидрати на първо място. Тъй като големите дистанции в плуването са свързани с един огромен разход на енергия и, както знаете, въглехидратите или глюкозата са най-основният източник на енергия. Поради тази причина е много важен приемът на въглехидрати да бъде съобразен с тези дистанции и около 70% от моето меню е с въглехидратни храни, които обаче не трябва да бъдат да съдържат бяла захар и бяло брашно, в смисъл не трябва да има сладкарски изделия, шоколади, торти. Тоест ограниченията са много. Да, ограниченията в тази връзка са много. Но така или иначе това е най-важното, както и приемът на протеини или това е най-вече месото, яйцата, млякото. След Гибралтарския проток, коя има ли следваща цел всъщност? Ами на този етап единственото нещо, върху което сме се фокусирали заедно с моя екип, е именно преплуването на този проток, тъй като предизвикателствата са много, конкуренцията е силна, трудностите ни по пътя ще бъдат големи, ние знаем това. И аз знам, че винаги, когато човек постигне една такава висока цел, винаги вижда нови хоризонти. Или знам, че ако успеем ние да реализираме тази цел, която сме си поставили, пътят пред нас ще бъде отворен за нови предизвикателства. Кога ви е било най-трудно? Ами бих казал, че трудно ми е било през цялото време и докато съм се подготвял, и преди това, докато се състезавах в плувния басейн. Общо взето спорта е свързан с много трудности. Много трудности, много лишения, много така всеотдайност трябва. И няма лесен път за постигане на големи цели или за постигането на сериозни резултати, в която и да е сфера на живота. Има ли момент, сега, в който сте искал да се откажете? Разбира се, много са били тези моменти, в които съм бил на границата да се откажа. Имал съм един период, в който се бях отказал от плуването за около 6 месеца. После какво ви върна? Ами след това бях на световното първенство в Рим през 2009 година, където видях наживо Майкъл Фелпс, плувах с него в един коридор. Видях големите имена в плуването, като Райан Лохт и тези, които бяха по това време, Пол Бидерман, така световни и европейски и олимпийски шампиони. И бих казал, че тази атмосфера там е това, което ме върна в басейна. Досегът с тези големи имена. И аз знам, че за спортиста това е едно от най-важните неща, да зарежда и да мотивира младите хора и тези, които идват след него. Знам, че се познавате с Петър Стойчев. Какви съвети ви дава той сега за предстоящото състезание на Гибралтар? Много се радвам за това, че сме в така едни много добри приятелски отношения, в ежедневен контакт с него. И той ми дава много ценни съвети, основно за стратегията и тактиката на самото състезание, как да се разпределя силите, тъй като той има един голям опит в този тип състезания. И аз съм много щастлив за това, че мога да черпя от него и че той споделя с мен. Преди малко споменахте младите, имате и собствен клуб по плувни спортове. Какво искате да предадете на всички деца от своите умения, от своя опит до момента? Да, точно така. В клуб по плувни спортове Победа тренират 114 деца и 20 възрастни, които се учат да плуват. Като развиваме дейности в областта на началното обучение по плуване, в високото спортно майсторство и в ветеранското плуване. Но най-важното нещо за мен са децата и е много важно за мен да предам своята любов към плуването, така всеотдайност към плувния спорт, те да видят това нещо и те да повярват, че могат да постигнат тези успехи и по-големи от тях. Нали? И да им покажа пътя, по който това нещо може да стане. А това е с много труд, с много упоритост, години наред трябва усилена работа, но това е напълно възможно в крайна сметка. И точно в тази връзка и следващия ми въпрос, какво искате да кажете на онези деца, на онези младежи, които обаче очакват успеха да дойде много бързо и когато видят, че той не идва и че тези резултати, които вие постигате, не се получават при тях, какво искате да им кажете на тях, за да не се отказват от спорта? Да. Ами точно това е нещото, което бих искал да им кажа, да знаят и да са подготвени в живота си. Те сега те първо навлизат в живота, те първо правят своя избор в живота. Да знаят, че лесен път към успеха няма, лесен път към победата няма, към успешната реализация. Да се докажеш във всяка една сфера на живота е трудно,
има силна конкуренция навсякъде, много от нишите са заети и запълнени, но това е най-важното, да не очакват лесен, бърз успех, бързо признание, няма как това нещо да се случи. Трябва да бъдат готови за борба. Спорта учи на борба, учи на битка, учи на воля за победа, на желание за победа и това са най-важните неща. Че те просто трябва да се научат, че живота и спорта представлява борба. Нали? Това е живота на всеки един индивид. За финал на нашия разговор задавам един и същ въпрос на моите гости. На кой български спортист бихте искали да изпишете името с златни букви в спортната ни история? Ами, мисля, че много са спортистите, на които имената би трябвало да бъдат изписани с златни букви в нашата българска история. И желанието на всеки един спортист е да остави своето име с златни букви в историята. Така че, разбира се, аз като състезател също бих искал да запиша своето име в историята на нашите плувни спорта. Но ако трябва да посочите едно име, кое би било то? Бих казал, че аз най-много съм се учил и съм взимал пример в ранните детски години от олимпийската ни шампионка Таня Богомилова и разбира се от Петър Стойчев, така че смятам, че те са напълно достойни. Много благодаря за този разговор. Желая ви успех и се надявам при следващата ни среща вече да може да се похвалите с световен рекорд при преплуването на Гибралтарския проток. Благодаря ви. Благодаря.